Гласът на любовта от Мия Шеридан е роман за силата на любовта. Млада жена пристига в малък град, защото търси спокойствие. Там се среща с нейното огледало – млад и самотен мъж. Той за разлика от нея е много потаен, не споделя и не говори много. Тайните, които крие, са свързани с миналото на градчето. Гласът на любовта е въздействаща история за трудностите да преодолееш случилото се и да започнеш да живееш начисто.